Добър вечер, това е прогнозата за времето на ТВ7. През последните няколко дни времето у нас се задържа по-топло от нормалното за периода от годината и днес в Кочериново е цъфнала череша. Тази снимка е изпратена от нашия зрител Васил Христов. Утрешния ден ще започне с облаци над северните и над източните райони, а минималните температури ще са между 4 и 9 градуса. В източна България заради облаците около 14-15. Още преди обяд над Дунавската равнина облачността ще намалее. След обяд над западната половина от страната ще е предимно слънчево, а над източна България ще има значителна облачност. Дневните температури ще достигат 19-24 градуса, в югозападните райони до около 27. Ще духа до умерен вятър от северо-исток, по-силен по Черноморието и в планинските райони, където времето ще е ветровито с разкъсана облачност, по-значителна по северните склонове на Стара планина. По планинските върхове ще духа силен северо-източен вятър със скорост 15-20 метра в секунда. Сега поглед и към времето в Европа. По-съществени валежи ще има в Португалия, в Италия и в Прибалтика. В централноевропейските страни времето ще е предимно слънчево. Най-студено ще е в Норвегия и Швеция, където показанията на термометрите няма да превишават 7-8 градуса. Времето у нас през следващите няколко дни. Във вторник, преди обяд, ще има повече облаци над източна България. След обяд ще е предимно слънчево над цялата страна. Вятърът постепенно ще отслабне. В сряда ще имаме повече слънце. В четвъртък и петък над северните и над централните части от страната ще има разкъсана облачност. Дневните температури ще се повишават и ще достигат 24-28 градуса. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая хубава вечер.